Ти си скъпоценен за него. Дейвид Уилкерсън, 1996 година. Прати от височината. Вземе. Извлече ме из големи води. Избави ме от силния ми неприятел. От ония, които ме мразиха, защото бяха по-силни от мене. Стигнаха ме в деня на бедствието ми, но Господ ми стана подпора. И изведе ме на широко. Избави ме, защото имаше благоволение към мене. Псалм 18, 16, 19. В този псалм Давид си спомняше за едно голямо освобождение. Той се радваше, защото Господ беше го изкупил от враговете му. Ще призова Господа, който е достохвален, така ще бъде избавен от неприятелите си. 18.3. Наистина Давид току-що бе преминал през ужасно изпитание. Саул беше обявил награда за главата му и го преследваше безпощадно, така че Давид бе принуден да спи в пещери, дупки и полета. Той каза за тези мрачни дни: мъките на ада ме заобиколиха и аз живея в страдание. Нечестивите ме караха да се страхувам. Враговете ми бяха твърде силни за мене. Всички те ме мразиха. Но Бог дойде с вик от небето, за да избави Давид. Той сведе небесата и слезе, и мрак бе под нозете му. И гръмна Господ от небето, Всевишният даде гласа си, град и огнени въглища. Прати от височината, вземе, извлече ме из големи води, избави ме от силния ми неприятел, от ония, които ме мразиха, защото бяха по-силни от мене. Псалм 18, 9, 13, 16, 17. Демонични сили бяха заобиколили Давид. Врагът беше връхлетял като порой. При все това Давид можа да каже: Бог се спусна с вик, за да ме изведе от този водовъртеж. Той ме избави от всичките ми неприятности. И изведе ме на широко, избави ме, защото имаше благоволение към мен. 18.19. Святият Дух даде на Давид откровение, което е ключа към всяко освобождение. Давид каза: причината, поради която Бог ме избави от всичките ми врагове, от всичките ми беди, от силата на ада, е, че аз съм скъпоценен за Него. Моят Бог има благоволение в мен. Възлюбени, ако се нуждаеш от освобождение, от поход, изкушение или проблем, ако пък проблемът ти е умствен, духовен, емоционален или физически, този стих е ключът към твоята победа. И ключът е просто следният: Бог се удоволства в теб. Ти си скъпоценен за Него. В Песен на песните казва за своята невяста: колко си хубава и колко приятна, о възлюбена, в очарованията си. Песен на песните 7.6. Три от еврейските думи в този стих са синоними. Хубава означава скъпоценна, приятна, показваща наслада, и очарование. Тези думи изразяват Исусовите мисли за неговата невяста, когато той гледа към нея. Той я поглежда и казва: колко прекрасна, очарователна и прелестна си ти. Ти си безценна за мен, о възлюбена. И в отговор невястата казва гордо: аз съм на възлюбения си и неговото желание е към мене. 7.10. Значението тук е: той тича след мен с възхищение. Той ме следва, защото съм толкова скъпоценна за него. Същите тези мисли могат да бъдат прочетени в псалма. Господ има благоволение в уния, които му се боят, в уния, които уповават на неговата милост. Псалм 147.11. Защото Господ има благоволение към людите си. Ще украси кротките с победа. Псалм 149.4. Аз мога да се опитвам да ви убедя в Божието благоволение към вас, казвайки ви: вие сте скъпоценни за Господа. При все това вие само да си мислите: да, това е чудесна мисъл, колко мило. Но тази истина е много повече от една чудесна мисъл. Тя е ключът към вашето освобождение от всяка борба, която бушува в душата ви. Тя е тайната, която ще ви въведе в обещаната ви от Бога почивка. И докато не я хванете здраво, докато не стане основа на истината във вашето сърце, вие няма да можете да устоите на това, което ще дойде в това порочно време. Исаия получи откровение за великата Божия наслада в нас. Той пророкува за Израел тези думи от Господа: а сега, така казва Господ, Творецът ти, Якове, Създателят ти, Израилю: не бой се, защото аз ти изкупих, призовах те по име, мой си ти. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда, и през реките. Те не ще те потопят. Когато ходиш през огъня, ти няма да се изгориш, и пламъкът не ще те опали. Исаия 43.1-2. Исаия не говореше за буквални води или огън.
Той говореше за това, през което хората преминаваха духовно и умствено. Те бяха в робство по това време, техните води бяха трудностите, техните огньове бяха изкушенията, техните реки бяха изпитанията. Всички тези неща бяха опитите на дявола да унищожи и съсипе Божият народ. Думите на Исаия бяха послание на истинска милост към Израел. Те бяха в робство поради собствената си глупост и безразсъдност. Те не заслужаваха нищо. Но Бог им изпрати плачещ сърце съкрушен пророк, който каза: Бог иска да ви кажа, че вие му принадлежите. Точно сега може би ти преминаваш през своите водовъртежи. Може би се чувстваш съкрушен от изкушение, което заплашва да те запали и изгори, и ти се боиш, че то може да те унищожи. Ти трябва да разбереш от тези библейски примери. Бог не винаги усмирява водите. Той не винаги възпира пороите да нахуят. Не всякога угася огъня. Но това, което Той обещава е: аз ще ходя с теб през всичкото това. Тази трудност или обстоятелство не ще те разруши. То не ще те изгори или удари. Така че продължавай напред. Ти ще стигнеш от срещния бряг заедно с мен. Това бе всичко, което трите еврейски деца имаха нужда да чуят. Когато бяха хвърлени в огнената пещ, четвърти човек беше там с тях – Исус. И те не изгоряха. Всъщност, по дрехите и косите им дори нямаше миризма на пушек. Бог желае да ти даде избавление точно от този вид. Какво кара Бог да иска да те освободи? Може би си извършил нещо, което да го задоволи, или си започнал да се молиш повече, прекарваш ли повече време в четене на Библията, обещавал ли си никога повече да не го разочароваш? Исаия имаше истинско откровение. Понеже ти бе скъпоценен пред очите ми и почетен, и аз те възлюбих. Не бой се, защото аз съм с тебе. Исаия 43:4-5. Бог казваше на Израел: предстои ви да преминете през пламъци и порои, но аз ще ходя до вас през всичките тях. И накрая, аз ще ви избавя просто защото сте мои. Аз ви познавам по име и вие сте наслада за сърцето ми. Защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не е от сами вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Ефесяни 2:8-9. Защото всички станахме като човек нечист и всичката ни правда е като омърсена дреха. Исаия 64:6. Дори ако живееш до 500 години, няма да са достатъчни за да угодиш на Бога чрез своите дела. Няма значение какво правиш в опитите си да очистиш себе си. Ако не се довериш на Исус да те спаси чрез своята благодат, цялата ти праведност е като мръсна дрипа в Божите очи. Твоята плът не е приета пред Бога. Тя дори не може да бъде променена. Всяка плът бе унищожена на кръста. Сега в нас се роди нов човек, по образа на Христа. И истинската вяра е увереност в това, което Той направи за теб. Ти можеш да кажеш: аз мога да повярвам, че Бог се удоволства в святи пастори. Те се молят и прекарват толкова много време със Словото. И аз мога да повярвам, че презвитерите и ходатаите са скъпоценни за Него. Те са преминали през страдания, изпитания и трудности и са били победители. Но за мен е трудно да повярвам, че обременен, провалящ се християнин като мен може да бъде скъпоценен за Бог. Той сигурно е отвратен от мен, защото живота ми е нагоре, надолу. Имам проблем, през който изглежда, че не мога да мина. Чувствам се сякаш съм в немилост пред Него. Аз вярвам, че Той все още ме обича, но със сигурност е разочарован от мен, защото толкова често се провалям пред Него. Моля ви да разберете. Прекрасното пророчество на благодат бе изговорено чрез Исаия към хора, които бяха ограбвани, плячкосвани, натирвани в дупки и хвърлени в затвор. Всичко това поради тяхната глупост и неверие. В този момент Бог им каза: сега, след всичките ваши провали, аз идвам при вас с това послание на надежда и го правя само защото сте мои. Никога няма да забравя болката, която изпитах, когато едно от моите деца дойде при мен и каза: тате, нито веднъж не съм се чувствал угоден пред теб. Никога не съм заслужавал любовта ти. Чувствам се сякаш съм те разочаровал през целия си живот. Ти сигурно си ми ядосан. Аз съм се провалял толкова често пред теб. Тези думи се забиха в мен. Аз прегърнах разплаканото дете дълбоко наранен и си помислих: колко грешно. Аз съм показвал на това дете любовта си. Аз съм изговарял, изявявал се ме ден след ден. Всичките ми други деца са се чувствали сигурни в любовта ми. Как е възможно това дете да има толкова грешна представа и да понася такова ненужно страдание и вина?
През сълзи казах на това дете: но ти винаги си бил специално за мен. Ти си бил зеницата на окото ми. Когато водя събранията, аз мисля за теб и цялото ми същество оживява. Наистина, понякога ти си правил глупави, грешни неща, като твоите брати и сестри, но аз ти простих. Ти истински съжаляваш и аз никога не съм мислил по-малко за теб. Ти не си нещо друго, освен радост за мен. Правил си ме щастлив през целия ми живот. Ти си наслада за мен. Така е и с много християни в техните взаимоотношения с Небесния баща. Дяволът ги е убедил, че само разочароват Бог и никога няма да могат да му угодят. Затова те не приемат любовта му. Вместо това, те живеят така, сякаш неговия гняв винаги е надвиснал над тях. Какъв ужасен начин на живот! И каква огромна болка има в Божието сърце, когато вижда своите деца да живеят по този начин. Може би си израснал в семейство, което не ти е давало любов и грижа. Вероятно твоята майка или баща или брати или сестри са те карали да се чувстваш недостоен за нищо. Никога не си се чувствал специален или скъп за някого. Никой дори не те е прегръщал, казвайки: обичам те. Ти си специален за мен. Толкова се гордея с теб. Колко много деца са израснали, желаейки да са специални за своите майки и бащи. И колко възрастни днес се борят с постоянен стремеж да бъдат съвършени, защото никога не са се чувствали скъпоценни или угодни на родителите си. През годините съм плакал поради мрачните детски спомени на мъже и жени наркомани. Много от тях са ми казвали, че техните майки или бащи са ги обиждали, крещейки: ти не ставаш за нищо, не можеш да направиш нищо правилно, ти си едно нищо през целия си живот. Те са израснали, чувствайки се напълно недостойни, не знаещи нищо за другите. Днес улиците не са пълни с избягали деца, които са били ограбени от чувството им за приемане. Те не се чувстват специални за никого. Затова те се отдават на първия срещан човек, който ги кара да се почувстват поне малко специални. Те предлагат телата си на сводници, изпълнени с поход мъже и жени, други младежи, на всеки, който ги кара да си мисли, че заслужават нещо. Благодарим на Бога за Исус. За Него ти винаги си бил скъпоценен. Няма значение в какво семейство си израснал или какви са били твоите родители. Нито едно от тези неща не може да бъде сравнено с любовта на твоя небесен баща. От деня, в който ти си се родил, си бил специален за Него. А прелюбодейката лови скъпоценната душа. Притчи 6.26. Прелюбодейката, за която се говори в този стих, е Сатана. Той улавя тези, които са скъпоценни за Бога. Има някои деца, които имат глад за Бога от най-ранна възраст. Господ е положил ръката си върху тях и те жадуват за Него, когато са все още малки. Вярвам, че Сатана е решен да преследва всяко такова дете, което е изпълнено с непринудено под детски упование в Христос. Дяволът разбира силата, която стои зад подобна скъпоценност в Божиите очи. Той видя какво се случи с малкия Самуил. Той наблюдаваше как сърцето на това малко момче търсеше Бога. И той видя как Самуил стана велик пророк, който разклати царството му. Дяволът се опитва да съблазни всеки, който има глад за Господа. Защо мислиш, че толкова често си изпитван? Защо мислиш, че си изтърпял толкова много атаки? Ако си преминавал през трудности в живота си, това не е било защото си лош. Не, така е, защото Сатана знае колко си скъпоценен в Божиите очи. Той преследва скъпоценният ти живот. Преди няколко години, по време на един от нашите евангелизационни походи на западното крайбрежие, аз срещнах един младеж, който беше магьосник. Всъщност той беше водачът на магьосническия съюз. Въпреки че този младеж беше дълбоко въвлечен в окултизма, той не вярваше, че Сатана или неговите демони могат да го обладаят някога. Една вечер, докато се опитвал да заспи, той виждал ужасни демонични лица, които се появявали върху тавана на спалнята му, като се мятали и гледали злобно към него. Те образували нещо като облак, който скоро придобил формата на фуния. Младежът разбрал, че те се канали да влезат в сърцето му. Той бил вцепенен. Тогава си спомнил нещо от детството си. Той извикал: в името на Исус, напусни. И всички демони изчезнали. На следващата вечер обаче онези сили сформирали много по-голям легион. Когато младежът легнал да спи, той чул ръмжащ звук. Когато погледнал нагоре, цялата стая била изпълнена с грозни, страховити същества. Те отново оформили фуния. Този път младежът се изправил в леглото си и извикал: призовавам кръвта на Исус. Отново демоните се разбягали хаотично. Младежът си помислил: следващия път, когато дойдат, няма да могат да се справят.
така че повикал един християнин, когато опознавал и се помолил да го придружи на едно от моите събрания. По време на службата младият водач на магьосниците бе изобличен от Святия Дух и той предаде сърцето си на Господа. На следващата вечер той донесе в събранието един куфар пълен с неговите демонични принадлежности. Той свидетелства, че семейството му е имало окултен произход. Но той каза: аз си спомням нещо друго. Когато бях на 6 или 7 години, аз обичах Исус. Не знае как или защо, но ясно си спомням как ходех в гората зад къщи и изливах сърцето си. Виждал съм същите сърца за Бога в собствените си деца и внуци. Аз също имах такова сърце, когато бях дете. Така че знаех за какво говореше този младеж. Внезапно ме осия светлина и аз разбрах защо дявола се бе опитал да обладае този младеж и да го погуби. Причината бе в това, колко скъпоценен бе той за Бога. Прелюбодейката го беше преследвала, за да го лови. Библията не дава жива картина за това как Сатана се опитва да ни примами и унищожи, само защото сме скъпоценни в Божиите очи. Тази картина се намира в Числа 13:14. Израел беше изпратил 12 съгледвача, за да проучат обещаната земя. Когато тези съгледвачи се завърнаха след 40 дни, те посадиха 3 лъжи в сърцата на Божиите хора. Първата – има твърде много хора в земята и те са твърде силни за нас. Втората – градовете са защитени с твърде високи стени, крепостите са напълно непревземаеми. И третата – в земята има гиганти, които не са по силите ни. Ние сме безпомощни и с нас е свършено. Тези лъжи се глушиха сърцата на израелтяните и те прекараха цялата нощ в отчаяние. Тогава цялото общество извика с висок глас и людите плакаха през оная нощ. Число 14:1. Можете ли да си представите тази картина? Помислете се звука, който е ихтял. Повече от 2 милиона плачеха и редаеха, стенеха, фокусирани изцяло върху своите слабости и неспособности. Тези стенания бомбардираха небето. Погледни много добре и проницателно на тази картина, възлюбени. Възможно е да видиш себе си в нея. Имал ли си подобни нощи, редайки и стенейки поради демонични лъжи, които са били насъдени в духа ти? Изплаквал ли си някога към Бога? Писна ми, не издържам повече. Това нещастие е прекалено голямо. В мен има крепости, които никога няма да паднат. Сега за мен всичко е свършило. Никога няма да се справя. Аз загубих битката. Дяволът изпраща същите 3 лъжи към всички Божии хора. Твоите изкушения са многобройни. Твоите страсти са непреодолими. Ти си твърде слаб, за да се съпротивиш на силата, която идва срещу теб. Словото, което Бог изговори към Израил, важи и днес за нас. То повече от всички племена, вие ще бъдете мое собствено притежание, защото мой е целият свят. Изход 19:5. Защото сте люде свети на Господа, вашия Бог, и вас избра Господа и между всичките племена, които са по лицето на земята, за да бъдете собствени, скъпоценни, специални люде. Второзаконие 14:2. Сигурен съм, че Израел се чувстваше скъп и специален за Господа, когато Той ги спаси за първи път, когато ги освободи от робството в Египет. Разтвори Червеното море и ги избави от армията на фараона. Те сигурно са си казвали: погледнете на великите чудеса, които Бог извърши за нас. Той наистина ни обича. И днес повечето християни биха казали същото за техния Спасител и Господ. О да, Бог ме спаси от греха. Погледни от колко неща ме избави. Аз трябва да съм специален за Него. Моят въпрос е: какво става? Само за няколко години много християни стават като Израел. Всички проблеми и трудности в живота се стоварят върху тях и те си мислят: преди бяхме скъпоценни в Божиите очи, достатъчно скъпи, за да ни спаси. Но сега, след като сме му служили през всичките години, ние сме само едни скакалци. Превърнахме се в храна за враговете ни. Подобни съкрушени християни вече не усещат Божието благословение към тях. В действителност много от тях вярват, че Бог ги е изоставил. Когато Израел каза: ние сме като скакалци пред очите на тези гиганти, те всъщност казваха: Бог ни прави като насекоми, които скоро ще бъдат смазани до смърт. Нашият враг ще ни размажне на земята. Ние сме като скакалци. Исус Навин и Халев имаха различен дух. Исус Навин и Халев бяха сред 12-те изпратени съгледвачи, но те се завърнаха изпълнени с надежда. Те не лееха сълзи, оплаквайки положението си. По-скоро те бяха радостни от това, което видяха в земята. Те бяха изпълнени с вяра и устременост. Познавате ли християни, които са като тях? Те винаги се радват,
Вие знаете, че те претърпяват ужасни трудности. При все това те показват, че знаят как да се държат за Бога сред тяхната ситуация. А ти, що за християнин си? Винаги ли си отчаян? Винаги ли се оплакваш? Може би твоите лични или семейни проблеми са те обсебили и изяли душата ти? Скъпи светия, няма значение през какво преминаваш. Ти си скъпоценен за Бога. И ако дойдеш пред Него с покаяно сърце и жадувана душа, Той ще ти даде своето видение и надежда. Исус Навин и Халев получиха откровение за тяхната скъпоценност в Божиите очи. И те познаха, че Израил беше специален за Господа. Това беше ключа за техния надежден, победоносен дух. Исус Навин каза: ако бъде благоволението на Господа към нас, тогава Той ще ни въведе в тая земя и ще ни я даде. Числа 14:8. С други думи, поради това, че Той се удоволства в нас, тази земя вече е наша. Това е същото откровение, което получи Давид. Той ме изведе и ме освободи, защото има благоволение в мен. По същия начин днес всеки победоносен християнин получава същото откровение за любящия небесен баща. Ние няма да се провалим. Всичките ни врагове са безпомощни пред нас, защото сме скъпоценни за Господа. Той се удоволства в нас. Нека да ви разкрие великата милост на Бог в проповедта на Исус Навин и Халев. Израел беше прекарал нощта в бунт. Те упорстваха в неверие, плачеха така, сякаш Бог ги бе изоставил и накрая си поставиха водач, който да ги върне обратно в Египет. При все това Господ изпрати при тях Исус Навин и Халев. И те казаха на народа: въпреки вашата нощ на смут и объркване, въпреки всичките ви нещета и оплакване, Бог има благоволение във вас. Той ще ви води напред, не се страхувайте, защото сте скъпоценни за Него. Но тук намираме също и предупреждение. Виждате ли, Израел отказа да повярва на Божието послание за това колко скъпоценни бяха те в неговите очи. Вместо това, те предпочетоха да се фокусират върху собственото положение, своите проблеми, слабости и несъвършенства. И те се отдадоха на своите страхове. Накрая Божието търпение към тях се изчерпа. И той каза на Израел: и Господ рече на Моисея: до кога ще ме презират тия люди и до кога няма да ми вярват, въпреки всичките знамения, които съм извършил посред тях? Ще ги поразя с мор и ще ги изтребя. Числа 14, 11, 12. Господ прости на Израел заради Моисей, но на тях не им позволи да влязат в обещаната земя. Вместо това, те бяха обречени на живот в пустинята, живот изпълнен с постоянен страх и за разрушителни съмнения. Те бяха простени, но окаяни. Те бяха загубили надеждата, почивката и мира, които идват от приемането на вярването в това, колко скъпоценни са Божиите деца за Него. Възлюбени, единственият път, когато Божието търпение към нас се изчерпва, е когато отказваме отново и отново да приемем колко много Той ни обича и че Той иска да ни приведе през нашите борби. Наистина, много християни днес са били отведени обратно в пустинята на собствените им възможности. Те нямат радост, нямат победа. Когато ги погледнеш, ти би си помислил, че Бог ги е изоставил преди много години. Не, истината е, че Той ги е върнал обратно в тяхното оплакване и роптаене. Слава Богу! Исус Навин и Халев влязоха в обещаната земя. И каква радост изживяха! Бог ги благослови по невероятен начин. Те стояха като зелени дървета в Неговия дом до последния си ден. Те бяха мъже на силата и решението, защото знаеха, че бяха скъпоценни за Бога. Ти също си скъпоценен за Господа, въпреки всичките ти проблеми и провали. И независимо от твоите трудности и борби, ти можеш да бъдеш зелено дърво в Божия дом, също както Исус Навин и Халев. Просто застани върху това, което Неговото Слово обещава. И изведеме на широко, избавиме, защото имаше благоволение към мен. Псалм 18:19. Това е основата за истинската вяра. Амин. Своите мощна ръка, помогни ми след теб да вървя.
Тебе поверявам, Христе, Ти си радост ми в моето сърце. Като падам по стръмния път, Ти простри своята